Bog 7 YouTube. Аз съм диктатор NCA, при мен е BG Monster. Аре, кажи с Android, Яна. Гринай, Дан. Ай, ще се казвам само Гринай, или другото вече. Добре, ние довършихме от миналия епизод, ако сте гледали тия части. Сега ще правим, главно е там отдолу ферма сме намислили. Нали така? Да. Имаме сиция малко. 4 ще стигне. Така побреждам. Имаме пържоли. Да, ще стигне. Аз тук мисля да слагам малко стъкла, защото имаме като гледам. Не знам. Направи си искането. Чрез право целият попълнен. Като гледам късно го... Охо, но той има още с такова. Ай, тук оправих малко. Къде ни е храната? Тос ли? Виж, така не е ли по-добре, яски? Да. Това цялото ще го правим с стъкла. Не. Само тази част тук. Само това така. Добре, те сега ги остави. А къде са ли всички поркчопи да ги остави, бе? Или тук, или там. Или в теб? Аз нямам, аз имам само Iron неща, някакви. Човек оставих 18... Я се провери инвентарът пак. Тия падигна. Ето ги в диспенс. Мале, В диспенсера бях стал храната, бе, ти ще не кажеш храна, че трябва. Ай, взе си. Сега. И тия пак се добавиха в разговори, сега ще ги премахнем. Айде, аз махам. Вере. Вау. Топа да, знаеш колко садва този човек. Това си най-големия садър, къде му опознаваш. Не е ли Боян? Да, Боян вера си е по-голяма. Добре. Тук само така ли ще направиш нещо? Какво? Това е достатъчно. Добре. Не, смисъл нещо. Това бонус може да си ще направим. По-готино. По-натам ще не автоматизираме. Да, мерси. Дах ти преднина. Тия двете паднаха нещо, се посадят тук, що няма вода. Има малко дърт, и ми харесва как изглежда. И що? Не, смисъл, аз сам ще направя нещо. Готина това. Ще ни трябва точно огради. Ади бе. Не трябваше да още няма кой да влезе. Их, в тъпата сепия. Тя качва горе. Кой ще видиш горе? Кой ще дираш? Аз убих една. Майка си ще се дира. Така нахална. Да, мислиме да правим наблюдателна кола. Тъптълна кола. Направо Джеймс Бонд. Там скачаме. Значи тя най-много да е там. И смятаме една мелница да направим, но не знам къде е. Значи там ще е наблюдателната кола. Искам да я изчистя. Ще измакейте нещо. Те как се неща. Съкс! Майко. Това е един идиот, само се добави се премалко, ако се чуете. Иска да бъде блокиран. Така.
О, ей! Тъмно ще я кажа за малко да падна и паднах. Иванчо. Добре, сега ще отсечем това голямото дърво. Чай, кое е голямото? Всъщност на нас дърва не трябва, аз сягах доста. Да, ние всяко може дърва да къде снимахме, но това ми пречи на гледката. Да, и си казах всички дървета, които пречат да ги отсечем, така че там няма да има много дървета. Поредици ще са дълги. Тъй като няма се напънат, да се качпърка. Тъй. Ще ми трябват още пръчки. То е едно... Най-даваш. Ще ми нужни. Аз имам стаки нещо. Кое друго дърво ни пречи на гледката е това мининко, точно под нас къде е? Да. Ти пръчки ли имаш, бе? Или дърво? Дърво имам. Що, стих след трябва? Не, тук е често ще си вземам дърво. Третия епизод ще бъде главно за търсене на диаманти. Това е третия епизод. Четвъртия. Чая, бе. Не бе, това е третия. Да, това е третия и четвъртия. Днеска качихме втори, утре ще качим третия. И ще го снимем третия. Но... Днеска снимахме втори. Да. Сега снимаме трети. Сега снимаме трети. Не бе! Чакай сега. Да, днеска втори, сега снимаме трети, точно така. Да. Втория е за диаманти. Така. Къде не намерихме нищо. Ще го сте. Как бе намерихме искаме? Там някакви малки минички имаше и това е. Значи ти докато не правиш нищо, аз искам... И как да не е нищо, колко е. Имам два стака дърво. Ето тук тези дървета под къщата искам да ги махнеш. Кои те са? Ето тук има някакво дървета под къщата. В смисъл не дървето, там е местата, и там не ми течеш дървото в тях. Това е. Още две ще ми трябва. Не, всъщност едно. За входа. Искам да мога да вървя като нормален човек, а не да скачам като някакъв индианец. Друг, което ще направим. Значи ще свържем всичките реки. Вече сме си измислили. Значи, мелница, някъде тук под наша е мелницата. Или, не знам, човек. На тъпо место не е родил. Нас все е хубаво, не сме тъпи. Ще го измислим на спокси. Малко по-пешен го правя. Значи, няма аз сме тъпо, ами ние сме тъпи. Той отдолу, фермата отдолу трябваше да е ферма в мелница. Мелницата ще е пред нас. Да, мелницата мога да направим точно пред нас, ще изравним малко. Да, но да, всъщност идеята е добра, първо фермата да направим и после да разчистим за 2-3 епизода, сигурно ще чистим това дървета. Даже може чистенето да го направим без да снимаме. Да, най-добре ще е. Те готово, няма ги вече тук.
Трябва да ходим. О, мага, ма ние сме имали фенс горе, ама. Да. За какво скочи, бе? Аз съм нещата. Имаме 2 стака и нещо дърва. Хареса ли стан как го направи? Какво е? До леглата. Да, да гледаме земята. Много яко. Не, такова. Значи... Сега. Имаме ли някакви... Какво? такова. Това и го направя. Сидове. Точно това и аз гледам, са нямаме. Ама, имаме 4. Имаме и кокали. Добре, значи направи хол, нали, мутиката. Да, бе, изчакай, че не мога да се цепим само тези Сега земи. аз трябва да ходя. Не, бе. Горе да преспим, От кого ще правим там мутика? От тайра найде. Не, дай да сме. Дай сме. Айде, това по-бързо не влиза. Аре, легай, ме. Налегнал съм. Да. О, мага. Ама га, Рио. Найс! Единственият начин, аз падам. Точно във водата. Ха-ха. 2 сърца, мали. Представяш си, ако това може да ме края. Добре, значи горе имам проблем с спалването от леглата. Но мисля, че не може да се спанем на стъкло. Но пък е красиво. Еми, много е лесен отговор. Бутни го това с такова назад, с едно назад. Кое? Това, леглата където са. Ай. Толкова, че не мога да се спомня. Добре. Аз имам места в себе си. Не ли стане си, бе? Такова е тестата. Нямам вече. Съм си вече. Колко имаш? 5. Айде, имам още 3. Ела. Те, сай тук. Помага, имам още един. Сай е тук, виж. Не то. Лично не съм спрятал. Добре. Сега. Значи няма да разчистваме сега, някой друг път. Сега какво ще правим за къщата? Път. Път от фермата до горе. Не до горе, не. Имам по-хубава идея. Аз имам идея това да го направим с тъпали влизнат. В смисъл да не е с такова с тъпали. Да, и моята идея беше така. Бутай го това. Трябва някой да отиде догоре. До къща. Чакай, че не се интересува. Значи идеята ми е с... И така нагоре, и така са водата между къщата, между дървата на къщата. Тук съм, драги зрители. Чакай, че някак се скача. Аха, такова място. И ми фърли всичкото дърво къде е горе. О, май. Удари ми лайтва. Всичкото дърво. Значи. Мятам. Мятай. Имам и още някакво стака. Чай ще ми се.
доста ще ми трябва такова. Имам и едно преработено. Значи аз ще направя стиране. Доколкото е останало. Чакай, това се случи. Идеята ми е да се обърта около цялата къща. Да бе, знам как се прави. От сутрин махам лияните. Да. Няма да един стак дърво. Ето 36. Чай, тук е един кафе, те имаш направо. Чакай, пак не знам, какво. Чай, всъщност това. Ще го ставя. Видим за ресурса. Тук съм, приятели, на V-Box-а. Преди малко бях задържал и забравих, че съм паузирал. И не съм снимал. Но няма нещо, и без това не сме направили много. Да, значи... Я кажи нещо. Какво да ти кажа, не знам. Така правих. Не, слушалките ми са бъдат. Ходи за сам, защото ще ми трябва. Окей, ето по-малко да го разпася. Ти си ме махнал в буклата ферма и си е засял там. Да, преместих я. Кое? Една козирка да има. Я ти влез след това вътре имах лилияни. Това ще ги махнем, защото съм на високо. Това е смисъл ни трябва вече. Да, така се чувствам. Да, прям да. Ей, тук виж, тия лилияни отдолу къде са точно. Ей, тук виж, аз не ги махня. Вие тук вътре имаш да махаш. Отивам на лов за сняг. За какво? За пясъка, сняг. Значи... пясъка също у нас. Пясъка се виждаш отгоре, качи си отгоре шиш. Ама аз май го взех. Аз отивам към пустинята. Тук ще крада пясък. Съм предвидил всичко. Не може да се направи спокойно, да. Чай ще се използвам дата. Кажи нещо. Строим, чакай, аз кога спря съм се заумнал и се чил. Не знам какво правим. Аз не знам какво да кажа на това. Нямам какво мисля. Колко имам? Штак. Нямам штак. Имам штак и 24, 26 сенс. Дидо към дуал са хардкор сервер, смисъл към тези серии ще го включваме, не? Кое? Към кои серии? Дидо към тези. Кой бе? Дидо бе, дай потей тогава. Кой иска? Нали картофа? Да, картофата. Как го запомни горкия човечец с картофа? Сигурно са по който отбили да не даме. Да, аз като ще запитам така. Кейк сандър. Значи... Следващия епизод, какво ще става? Ще ходим с диаманти, казах. Добре, не се нерви, ще пе. Долу имаш ли крафтинг тейбъл, ти каза? Да, долу съм стал крафтинг тейбъл. Ама ще трябва да го карам вътре, ще трябва да го приятел. Чай сега. Подяваме ти. Чай сега. Нощ, мрази нощта. Къде, госпожа? Ей, пази отвънка за крипъри. Ето,
Ама сега ще го затиснем, бе, човек. Оп, извиня. Не ти казвам, че изтъпнах. Родни аз си освен. Ти бей отвънка, пази за крипър. Добре, да си представим, що така. Ще започнем. И нали ще има стъкла да гледат навънка, бе? Кой какво ще чупя? Те това. Ето още чупи, тук. Чакай. И сега той я щупи. Върни се. Щупи, той е блок, виж. Не бе. Чакай една секунда, виж да видиш какво. Нема виж какво ми се чупи това тука. Той чупи е то тука. То тука. То тука. И то тука. Виж аз коно са. Дай как си върна. Но, падна вилката! Добре, сега точване направим. Често. Питър. Трябва да ходим за кола, бе, човек. Ето му по това. Тема. Добре, имам още малко сега, ще го ставя такъв час. Чакай, сега ми трябва една да... Не искаш да преспим, защото ме дразни колко е тъмно. Аз съм си увеличил на макс, изобщо... Айде, давай. Обаче, сега довършим. Това спираме епизод. И аз сега видим къде ще спомня. Аре, лег. Легнал съм. Много не забави нещо. Станах и легнах пак. Пак там. Виж. И аз не съм. Не така, ма да. Аре, лег. Легна? Да. Тук го довърши с стъкла. Ай, те ще го направим. Нека ги читае. Аз искам да съм малко пет. Стъкла вземам и слагам. Аз съм направил местата за това. А за пръз вечерта, как ще се сетяваме? Еми, сложи ми по някой търч, бе. Точно. Обаче тук мога да направя нещо като мина сега надолу. Тук като се качваме си гледам какво става отвън. Може пътя до наблюдател на такова да го направим от тук през къщата. Какво също правим? Това да е края на епизода, по-сърно 25 минути е станало. Колкото толкова. Добре. Това беше от мен и от Иван. Иван, ти са какво правиш? Че те вин къде си? Тук правя. Какво ще е това? Ето път за тук, защото... Добре, това беше всичко от мен и от Иван за
този епизод. Дано къщата все повече започва да ви харесва. Довиждане до следващия път.